Здравейте! Аз съм Мони и днес съм с ново клипче. Второ ново клипче. Първият ми клип беше 2016 година, 1 януари. Сега правя нов клип. Както сте видяли по заглавието, днес ще ви покажа какво има в моята малка чантичка. Така, ето това е моята малка чантичка. Тук има за колан. И ето така изглежда отпред. Сега ще я отворим. Първото нещо, нека поставим ципа. Първото нещо, което виждам, ето това портмоненце на Виолета, където се държа парите и ключовете и телефона на майка. Тоест, нали ще е телефон? Не, и номер. Следващото нещо, което виждам, е ето този парфюм на Виолета. Понеже вчера беше нова година и си взех парфюма, ключовете в портмоненцето и още ето този гланц на Виолета. Ето го. Ето го логото на Виолета и Виолета. Ами друго нямам, празно е. Имам съвсем малко неща, но не ми се вадеха и затова реших да направя клипче. И така, това беше в моята чанта. Надявам се клипа 2016 година, 1 януари да ви е харесал. И чао!